Ваше Високо Преосвященство, Ваше Всеблаговейнство, уважаеми господин областен управител, уважаеми господа кметове на Труд и община Марица, уважаеми общински съветници, скъпи жители на Труд и гости на този прекрасен празник. Благодаря за поканата да отбележим заедно 150-та годишнина от създаването на храма Света Троица. Повод за тържество, но и повод за гордост от дълголетието и жизнеността на нашата българска идентичност. Век и половина ни делят от онова време, в което нашите предци тук са изградили своят храм на вярата. Поколенията след тях са били изправени пред различни предизвикателства да съхранят съграденото пространство на духа. Както и чухте, храмът е бил обожаряван, но отново изграждан и възстановяван със служение. За да можем днес да чуем камбанния звън, символ на съхраненото достоинство на рода, защото тук в Труд винаги имало достойни хора. Символ на силата на православната вяра и тържеството на непреклонния български дух. В днешната динамика събитията се развиват бързо и бързо се забравят. Отсяването на важното и паметта за него се превръща в предизвикателство за нашето съвремие. Но за нашия български народ, сигурният брод към автентичните ценности, към нашата съкровена национална идентичност винаги е съществувал. И това е било вярата. Това са българските храмове и вярата в тях. Носим ги в нас днес като културна памет за нашите традиции. Живи си и в вас, жителите на Труд, които днес сте се събрали в този празничен ден. Убеден съм, че подкрепата на Българската православна църква и грижата за духовния мир и благоденствието на вярващите има своите дълбоки традиции, но има своето изражение и днес. Убеден съм, че в лицето на Негово високо преосвещенство, Пловдивския митрополит Николай, тази подкрепа, основана на духовното водачество и мъдростта на нашата църква, тази подкрепа става по-силна с времето. Защото отстояването на нашата вяра, на нашите изконни български добродетели, иска не само смирение, тя иска смелост и духовна сила. Днес отбелязваме годишнината на този храм. Но той не е само камък и стенописен. Всеки храм български има свой духовен мир, който се носи от неговия свещеник. И аз съм не за първи път в този храм. Имах привилегията да познавам отец Кирил още от времето, когато бях командир на авиобаза граф Игнатиев. И той винаги се е отзовавал на важни за базата мероприятия. И още тогава съм се впечатлил от неговите дълбоки знания по история, от будния му български дух и от ангажираността му за нравствените проблеми на нашето съвремие. Искам да благодаря на всички вас, жителите на Труд, че ми дадахте възможност да споделя този съкровен за вас празник и да ви благодаря за примера, който давате за опазването на българския дух и вяра. Желая ви здраве, сили
и много мъдрост. Да продължавате да съхранявате нашата българска памет и вяра. Нашето единство като нация и народ. Благодаря ви, честит празник! От името на църковното настоятелство и на населението в село Труд, господин президент, ви поднесем една икона с образа на Господ Исус Христос, който е стълбът на нашия живот. Някога великият свети княз Борис Михаил Покръстител е разбрал, че за да просъществува държавата, трябва да се опреч на Бога и чрез Него да просъществуваш и ти. Пожелаваме с Христос във вашето служение.